завесата се вдига вече, крие тя сълзи, смях и суета. Първа страница от приказната книга, да, театър се нарича тя. Там било така, а другаде обратно. Този бил измислен, този непознат. Няма как променя се играта, също като в шарения свят. Какво става, колеги? Повече фестивал не. А трябва! Кой казва? Аз. След 2 години пак. Ето приказката свърши вече, истинска или пък не. Ябълка ли зрели в нея беше, може ли човек да разбере? Там било така, а другаде обратно. Този бил фалшив, а този непознат. Няма как, менят се времената, а с тях и шарения свят. Време, довиждане до скоро, утре ще се срещнем пак. А сега поклон от вашите актьори, това е всичко, няма как. Там било така, а другаде обратно. Този бил фалшив, а този непознат. Няма как, менят се времена.